Скъпи сънародници, емигранти и бежанци, дами, господа и господами, невръстни и връстни деца. На път сме да се разделим с 2016 година, чието поведение през последните 12 месеца бе меко казано некоректно и твърдо казано скандално и дори просташко. Отиващата си година действително беше много крива, поради което днес се налага да направим не равносметка, а кривосметка. Хвърляйки поглед назад, ми се иска да си взема погледа, който току-що съм хвърлил, и да си го прибера обратно в оптичния нерв. С непринудена наглост и безочие 2016 година подложи света на музиката на картечен обстрел. Тя пристигна както се очакваше, на 31 декември миналата година, само 72 часа след смъртта на обожествявания от много култури и общества Леми Килмистър, смятан заслужено за Йохан Себастиан Бах на нашето време. Едва ли е случайно, че има рок в думата барок. Календарните престъпления на 2016 ни лишиха от толкова много идоли, че без съмнение всички очакваме с нетърпение нейната собствена кончина. Починаха легендите Принц, Дейвид Боуи и Ленард Коен. Разделихме се с Глен Фрей, създателя на Eagles. Ник Менза от Мегадет умря на сцената зад любимите си барабани. Почина Мърл Хегърт. Отидоха си Морис Уайт от Earth, Wind and Fire, Рик Парфит от Status Quo и Пол Картнер от Jefferson Airplane. Напусна ни властелина на хармониката Тутс Тилеманс. Почина Кейт Емерсън от гениалната група Emerson, Lake and Palmer. Почина Грег Лейк от гениалната група Emerson, Lake and Palmer. Но кощунствата на 2016 не се изчерпаха със света на музиката. Тя ни отне светила, като Мухамед Али, Йохан Кройф, Умберто Еко, Харпер Ли, Жажа Габор, Джин Уайлдър, астронавта Джон Глен, голф легендата Арнолд Палмър, богът на хокея Горди Хол, любимият ми ММА боец Кимбо Слайс и кой ли още не. В интерес на истината, като че ли е по-лесно да изброим светилата, които не умряха през 2016 година. Сред високосните хулиганщини на 2016 също присъстват поредица безумни терористични актове, озадачаващ опит за преврат в Турция, зверствата в Алепо, Брекзита във Великобритания, изборите в България, изборите в Щатите, сатанинския ремонт на булевард Патриарх Евтимий в София, развода на Анджелина и Бред, корупцията в българското правораздаване, вирусът Зика и, разбира се, концертното турне на Джастин Бибър. 2016 бе толкова посредствена, че Оксфордския речник избра за дума на годината Post-Truth. Това всъщност е просто друга дума за думата лъжа. Да! Дума на годината за 2016 беше лъжа. Абсолютно безобразие. Но нека не бъдем черногледи. 2016 все пак успя да ни предложи и някои положителни неща. Например, колкото и да е невероятно, не умря Карл Палмър от гениалната група Emerson, Lake and Palmer. Макар че със сигурност в момента трепери, тъй като все още има малко време. Също, повече от окуражаващо е, че през 2016 не умряхме ние. Факта, че аз и вие сме се изплъзнали на самозабравилата се година, си е повод за апокалиптичен купон. 2016 бе благосклонна към Португалия, която след толкова години най-после се окичи с европейската футболна титла. Гелопомазаният Кристияно грабна първия си международен трофей с националната фланелка, макар и с минимален принос за пеперудения финал с Франция. Повечето фенове на футбола ще запомнят този матч с седналия на тревата контузен Роналдо, който беше незабавно и организирано накацан от множество пеперуди. Това всъщност бе напълно очаквано, тъй като дори малките деца знаят, че както аминометилпропанола, така и катионните полимери са активни съставки в гела за коса и имат феромонен ефект върху насекомите. Аз обаче ще запомня този финал с гола на Едер и опасния сблъсък във въздуха в 86-та минута между Герейро и Сисоко. Двамата удариха главите си една в друга, а фалът беше толкова опасен, че Сисоко за малко да бъде превърнат в Бизоко. Сисоко, Бизоко. Сисоко, Бизоко. На същото европейско първенство
Исландия предизвика сензация, въпреки че страната разполага с население колкото половин стадион. Също в тази страна може да се тренира на открито само през пролетта, лятото и есента. Проблемът е, че в Исландия първият ден на зимата се пада непосредствено след последния ден на предишната зима. Това не попречи на гордите викинги да елиминират бившата европейска държава Англия и да се превърнат в любимците на първенството. 2016 ни предложи Олимпиадата в Рио де Жанейро, откъдето 3 силни и красиви българки се прибраха с медали, а останалата ни делегация също се завърна триумфално, тъй като нито един от тях не бе пипнал вируса Зика. На същата Олимпиада Майкъл Фелпс спечели 475-тият си олимпийски медал. Този човек вече прекалява. Едно е сигурно, няма рибар на този свят, който да не би искал да се снима с него и да го претегли. След толкова дълга кариера, толкова години в басейна, без съмнение го наболяват хрилете. На лекоатлетическата писта, лекотекчение Юсейн Болт спечели титлите във всяка дисциплина, в която участва, и по всяка вероятност в няколко, в които не участва. На 100 метра завърши толкова бързо, че предизвика изкривяване в пространствено-временната тъкан на Вселената и изпревари с няколко секунди вътрешния си глас. Ръгби Севенс дебютира на игрите в Рио и побърка публиката с атрактивни мачове и изпълнения. Запомняш се бе отборът на Фиджи. Въпреки че островът им е една детска плюнка в Тихия океан и населението им се събира на другата половина на същия този стадион, чиято половина вече е заета от населението на Исландия, те успяха да рендосат бившата европейска държава Великобритания с 43-7 и да спечелят златния медал. 2016 ще бъде запомнена и с факта, че радио Тангра Мега Рок навърши 10 години, което на практика означава, че вече трябва да бъде наричано Тангра Гига Рок. Незабравима ще остане 2016 за малкия, подценяван и беден Лестър Сити, който изигра толкова нереален шампионски сезон в английската елитна лига, че за него ще се говори дори след термоядрената гибел на човечеството, когато на този свят са останали само хлебарките и членовете на групата Rolling Stones. Историческо събитие се състоя на най-високата точка на Балканите, където D2 и Odd Crew изнесаха гръмотевичен концерт сред облаците. Безпрецедентното шоу не само че разтърси из основи гарсонерата на Зевс и побърка хилядите фенове, но се умя да почисти гордия връх Тангра от тонове строителни отпадъци. Това събитие бе едно от най-звучните шамари върху лицето на безидейността, халтурата, простащината и безделието, които доминираха през 2016. Други впечатляващи събития на 2016, които не вярвахме, че ще доживеем да видим, бяха Суперлуната, 50 годишнината на Кедъра, Оскара на Леонардо Ди Каприо, акустичното турне на Odd Crew и премахването на ембаргото срещу Куба. Без съмнение обаче, всички тези хубави прояви на 2016 бяха засенчени от Коко Стойнов, който пред очите ми на един купон изпи индустриално количество бяло вино, на практика една пералня шардоне, след което вместо да се разпадне на отделните си митохондрии, си пусна компилация на Ейми Уайнхаус и заспа на стола, шеговита усмивка и малко цвърчащо винено мехурче, подскачащо закачливо на долната му устна. Скъпи сънародници, емигранти и беженци, дами, господа и господами, невръстни и връстни деца, след направената кривосметка е време да надигнем чашите с шампанско и да погледнем напред, към пристигащата 2017. Тя обещава да бъде далеч по-благосклонна и безметежна, най-вече защото няма да бъде 2016. Според китайския календар, 2017 ще бъде годината на Петела, което сигурно означава, че ще се будим рано и около нас ще се навъртат кокошки. От друга страна не означава нищо, тъй като според календара на ацтеките 2017 не съществува. През идващата година не ни очакват олимпиади или световни, европейски първенства по футбол. Няма избори, няма големи предстоящи мачове на Витоша Бистрица или ФК Чернозем. 2017 би трябвало да бъде относително спокойна. Очакват ни две големи събития. Пълно слънчево затъмнение
и 100 годишнината от Великата октомврийска социалистическа революция, които на практика са едно и също нещо. Наистина, не е за вярване, но през 2017 братският руски народ, воден от митичния фараон Путин Камон, ще отпразнува 100 години комунистическа идилия, цял век! Както би казал Габриел Гарсия Маркес, 100 години срамота. Повечето хора са надарени поне с едно ценно качество. Да кажем, способността да запомнят цифри или да разпознават тоналността на дадена музика. За нещастие, единственото качество, с което съдбата е решила да ме прокълне, е напълно безсмислената способност да обръщам думи наобратно. Тези, които ме познават, знаят, че го правя светкавично, интуитивно и с шокираща неуместност. Днес, точно преди да се разделим с отминаващата година, реших да използвам тази своя печална дислексия, за да насоча вниманието ви към някои думи, които в последно време ми звучат много интересно, обърнати наобратно. Не казвам, че една от тях трябва да стане дума на 2017, но защо пък не? След като безобразната post-truth може да бъде дума на 2016, защо да не може 2017 да бъде озарена от една от следните, обърнати лично от мен наобратно думи? Лобобъс, ракелобъс, лакотроп, поредрак, ломосмок, далокош, туремет, кучнелес, я и кар, бара, ни бара, ококор, гнусмас, калбо, бълък, церабозък, рижла, скетил, клъв, Кирил, Явор, Ангел, Антон, Слав, Катя, Акрогас, Футрак, Муж, Нелюд, Ариба, искат Киричкич, Колокеник, Авер, Рода Влас, аха, Мокър, Нещип, Оварок, Ведър Немур, Насеч, Мор, Клофобрут, Мезодур и най-накрая, разбира се, Атицеч, Авон, Адино.